Девет показания за Роналд, който искаше да погребе своята баба, от Ирина Либман. Една пиеса за млад човек, който се е объркал, или другите са го объркали, и в желанието си за намери и себе си, а и път към другите, намира пътя към смъртта си. Една етична, нравствена и по някакъв начин екзистенциална пиеса, която поставя пред нас въпроса какво правим, когато близките ни имат нужда от нас, а ние някакси ги отминаваме и оставаме равнодушни. Слушайте 9 показания за Роналд, който искаше да погребе своята баба. Ирина Либман. Радиотеатър. Загубено е нещо от радостния ден. Не е загубено, защото той е в мен. Не е загубен даже миг е. В радостния ден ще търсим на обичта най-горестния вик. Радиотеатър. 9 показания за Роналд, който искаше да погребе своята баба. Радиопиеса от Ирина Либман. Видяни! Чули! Той говореше нещо съвсем високо. Чул го с ушите си. Много високо говореше. Тихо, замълчи! Престани! Господи! Мъртъв. Че и не можеше да се помисли, че неговото пътуване до Берлин ще... Роналд беше намерен на 4-5 към 14 часа на шосе F-105. Нещастието е станало поради превишаване на скоростта. Мотоциклетът не принадлежи на загинали. До този момент не е известно на управата на дома как Роналд е придобил мотоциклета. Да. Един по-нататък сега. Роналд беше пуснат в отпуска по собствено желание на 2-5. За 3 дена, за да може да присъства на погребението на баба си в Берлин. Скоби. Прилагам съобщението на погребалната служба в Берлин, което междувременно получихме. В него пише, че формалностите около погребението са приключени. Така. Още веднъж трябва да се подчертае, че до самото заминаване в къщи Роналд имаше безупречно държание във възпитателния дом. Тъй, че не можеше да се помисли, че неговото пътуване до Берлин ще... Това не е приятно за мен. Това не е приятно за всички ние. Сега директорът обмисли. Какво значи обмислям? Мисли? Какво трябва да мисля, когато някой на 18 години стои пред теб в джинси и кецове? Аз трябва да пътувам за Берлин. Баба ми
си заминал. И по-точно Роналд, който никога не е правил впечатление с нещо по-особено. Той се държеше така още с идването си при нас. Да, което си е право си, той отначало не знаеше, че идва в моята група. Седна до мен в Москвича и за 3 часа. 3 часа не каза нито една думичка. Не. Впрочем, да. Спомням си. Това беше през един хубав априлски ден. Слънцето пареше, ние минахме покрай едно синьо езеро и тогава аз направих още един опит. Чух се как неочаквано изтърсих: сега ще се къпем. Аз не мога да плувам. Да. Не бяхме си допаднали достатъчно. Нищо особено. Повечето, когато пристигнат тук, мислят, че са вече в затвора. И това с баба му също не беше лъжа. Тя му беше всичко. На нея изпрати първите спестени 500 марки. Но когато неговата майка пожела да го посети тук, той взе разрешение за излизане и изчезна в селото. Следен, студени очи. Да, беше длъжен да пише на майка си писма редовно. Но текстът беше винаги един и същ. Добре съм, много поздрави. И всичките картички бяха без подпис. Майка му беше поискала той да постъпи в нашето училище, защото се беше сбил веднъж с втория си баща. След тази случка Роналд не се върнал вече от дома си. До идването му при нас живял при баба си. Роналд, който искаше да бъде добър, да го обичат. Думичка не мога да кажа. Защо направи това? Не за себе си мисля сега. Какво ще последва от всичко това? Не за себе си мисля. Не. Ако наистина не се е приспособил, то тогава той сам се е наказал. А сега Роналд е мъртъв и никога няма да бъде тук. Как стигна той до шосето? Какво търсеше Роналд? Какво търсеше там? Литвай нагоре, лети надалече, далече от тука в небесната шир, махай с крилете, махай без пир. Той беше малко орле, вярваше в своите криле, крепки са, силни са вече, литвай нагоре, лети надалече, далече от тука в небесната шир, махай с крилете, махай без пир. Да, аз съм управителката на филиала Последна грижа. Моля. Да, за младежа си спомням. Попитаме... Извинете, колко струва един ковчег? Колко струва светът, колко струва реката, колко струва един ковчег? Що за въпроси? Ковчегът никога не е потребен сам, това първо. Второ, необходими са толкова неща: покривало, нагръдник, гробно място и още куп дреболи. Той можеше да види веднага нагръдниците. Показах му ги. 3 вида.
3 различни цени. Той хареса средно струващите. Имаше вкус. Те наистина бяха най-хубавите, с едни такива краища, поизвити. Но малкият се оплаши, когато откри, че нагръдниците отзад са отворени. Защо се оплаши? Не разбрах, но съгласете се, нагръдниците за тези случаи са винаги такива. Да, всичко това си спомням точно, защото в този ден дойдоха малко хора. В този бранш е винаги така, забелязала съм. Хората умират на приливи и на отливи. Та, когато младежът дойде, магазинът беше празен. Още щом спомена името на покойната, и аз се сетих, че ме бяха известили за това. Отдел социални грижи поемаше всички разноски около тая работа. Така де, щом като няма роднини. Бях оправила всичко около тази преписка, когато пристигна една съседка на умрялата и посочи младежа като единствен роднина. Също така, доколкото си спомням, този Роналд беше настанен от известно време в едно трудово-възпитателно училище край Висмар. Собствено, той имаше и някакъв настойник, защото само 2 месеца не му достигаха до 18 години. На мен той веднага ми се понрави. Изглеждаше добре, беше направо хубав. Висок, рус, той имаше нещо много приятно в очите. Не беше нахален. Да, наистина беше приятен. Държеше се храбро и сдържано, въпреки че бил обичал баба си. Много. Днеска много малко плачат, когато се занимават с погребение. Пък и толкова фалшиво щеше да изглежда, но което си е право, момчето беше развълнувано. Когато видя някой да идва с истинско чувство, веднага го усещам. Това си ми е професия. И той не плака, но ние уточнихме всичко много внимателно. До мястото на самия гроб. Той искаше непременно гробището до гарата, но там всички места са заети отдавна. Исках да му услужа и реших да говоря с управлението. Ама то телефоните ни телефони ли са? Звъних 10 пъти. Нищо. Не се уреждат бързо всички неща. В това време дойдоха вече и други хора. Тогава той ме попита: мога ли да оставя при вас всички документи и да намина пак след 1 час? Мисля, че каза това от деликатност, да не бави хората. Може би беше гладен, не знам. И повече този Роналд не се върна. Сряда го видях. Значи, той стоеше пред къщата. Аз пък стоях зад пердето. Това не е забранено. Не, ако знаете колко са страшни нещата в нашата къща. Кой влиза, кой излиза, кой с кого се среща, не е за разправене. Та и с младия хлапак ми се стори, че нещо не е наред. Той се надзърташе през прозореца на партера вдясно, където живееше допреди няколко дни умрялата в халите при все още неизяснени обстоятелства госпожа Шулц. Не. Трябваше да си взема по-силните очила. С тях веднага го познах. Ами да, внукът. Не беше се променил много. По-рано той идваше по-често. Тя си го глездаше както си иска, бомбонче в устата, сладолет в ръката. Не беше лошо дете. Само дето на стълбището към двора рисуваше винаги по стените коне. Мисля, че това беше единственото дете, което рисуваше коне така, че никога не ти се иска да ги замажеш с боя. Имаше нещо много хубаво в тях. Не мога да си
изкривя душата. Така беше. По-нататък? И сега, какво тук надзърташе през прозореца? Какво ли искаше? Стои и зяпа. Да си зяпа. 1 година не беше идвал, а сега нямаше какво да прави повече тук. Баба му си замина, а той ме зърна зад пердето и се вмъкна в входа. Помислих си, че ще звънне, поне да разбере туюно, ама не звънна. Къде е влязъл, какво е станало по-нататък, не знам. Пък и в края на краищата не мога да знам всичко. Така си иде, какво? Историята започна в кръчмата на ъгъла на Розентал плац. Него ден имах необикновено добро настроение. Преди 2 часа бях изкарал отлично последните си изпити по физкултура, духаше по пътен вятър, бях в изключително добра форма. Дадох чудесни времена в различните бягания и изпреварих на 3 пъти съперниците си с едни гърди. Исках да позяпам още малко хората край мен и щях да си тръгна. Трябваше да направя задължителната си 5-километрова разходка. Разбирате ли, спортът ще стане моя професия и сам си налагам строги ограничения. Продължавайте. Да. В това време в заведението влезе Роналд. Попитаме най-учтиво. Свободно ли е това място? Бърбореше ми се и затова го поканих да седне на моята маса. Мислих, че ще си имам другар за малко, а той седна и млъкна. Каза ми само: идвам от Висмар. Уча във възпитателно заведение. И нито думичка повече. След 10 минути се опитах още веднъж да вляза в контакт с него. Как е там във Висмар? С неохота, с горчива ирония, Роналд ми каза: Добре. Почивен дом. Хубав. На 3 етажа. На езеро. Цветен телевизор. Първенци сме. Всички, да. До един. Всеки ден ни се полага тенис на маса и романтична разходка в гората. Изобщо природата е великолепен педагогически фактор. Така твърдят възпитателите. И до ден днешен не знам дали той ми говореше истината или ме баламосваше. Като чуеш възпитателно училище, си помисляш за затвор. Но това, което той ми разказа, ако беше точно, звучеше по съвсем друг начин. Нямаме ограда. Портиерът е готин, изкарваме си добри пари. Там ме подреди един неприятен тип. Беше лентяй този тип. Се прибираше от дома си. Това беше всичко. И изобщо този род глупости. Голямо постижение за националната педагогика, няма що. Беше леко потиснат от разказаната история, но в никой случай това не беше порив на разкаяние. За някакъв си там доносник да трябва да работя 1 дълга година. Да спортувам на сила и да чистя. Това просто няма смисъл. Спортните му измъчвания, за които ми разправяше, не представляваха никаква трудност за мен. Можех, дето се казва, да ги направя с лявата си ръка. Прословутото им езеро даже щях да го обикалям 5 пъти на ден. Аз съм бегач на дълги разстояния и тъкмо за това Роналд ми допадна. Най-много харесвал кроса. От думите му разбрах и още нещо.
Аз не съм в редовна отпуска, именно поради случката с баба. Отидох пред къщата на баба си и влязох в пода. Да, за да проверя дали стои името ми на стената, което надрасках още когато се научих да пиша. Стоеше. Стояха и трите кони, които бях нашарил като по-голям. Между другото, аз му казах, че това е много хубаво. Да пораснеш и да си търсиш детинството. Роналд искаше да иде веднага в погребалната служба, защото имал да плаща нещо. Не искаше баба му да я погребват по обикновен начин, без надгробен камък и разни там други неща. Но стана така, че се отклонихме от погребалната служба. Разбрах, че има 3 дена отпуска. Казах му, че може да разчита на мен, да му покажа това-онова. И той тръгна с мен. Има достатъчно време. Ще погреба и баба си. Защото си свободен още 3 дена. Аз съм винаги свободен. Реакцията му беше възбудена. Това си е мое собствено мнение. Дали беше свободен или не беше и изобщо как може да се почувства човек за 3 дена свободен, то е друга работа. Никой не може да придобие свобода за 3 дена отпуска. Тъй му казах. Но Роналд ме погледна и... Най-важното е да си вътрешно свободен. Тогава никой не може да ти стори нищо. И още по-важно е да не оставиш някой да те смачка. Нито тук, нито там във Висмар, нито никъде. Това е моето мнение. Помня, че след тези думи ускорихме крачките си. Нужен е вятъра на орела, нужен е! С най-хубавия вятър той знае, ще победи. Вятърът. Вятърът му помага и му нашепва: бъди все по-високо, все по-високо иска орелът. Търси пролука в небето мрачно, защото в душата си орелът носи слънцето. Да, там беше. Всеки вторник там е диско. Салонът беше претъпкан, както винаги. Беше тежко да се диша и ние с Роналд едвам се промъквахме между масите и танцуващите. На оная страна до колоната седеше Карола с приятеля си, учител към Интерфлук. Карола е най-хубавото момиче в нашето училище. Значи, Карола пиеше своята водка-кола, зяпаше безобидно в околното пространство, но внезапно се сепна. Пред нея стоеше някакъв млад мъж и я гледаше втренчено, като луд. И това беше Роналд. Да. Мога само да кажа, че той изведнъж загуби своето безразличие към света. Нямаше я вече и тъгата му. Беше нервен. Покани я и започна да танцува под носа на приятели, който само можа да извика зашеметен: Карола! Така силно извика, че всички в дискоклуба се обърнаха към него. Но те танцуваха. Роналд говореше нещо и тя се смееше така, че лесно можеше да се разбере. Приятно е. Он е от Интерфлук, пак не издържа, втурна се към нея, хвана я за ременете, разтърси я и пак викна с пълен глас: Карола! Тогава Роналд каза: Всъщност, как се казваш? Еви. Тя каза: Еви. Еви. Никой в нашето училище не знаеше това. Щом моя приятел се развика, Роналд каза:
Какво се страхуваш? Какво се страхуваш? Той искаше да разбере дали искам да се върна при другия човек. Само каза. Ти си свободен човек. И тези думи прозвучаха по-новому. От този момент аз вече не погледнах към моя приятел. Въпреки че той нещо идва към мен, нещо вика, дърпа ме, аз не отроних и дума. Отиде си. И приятелят на Роналд си тръгна. И всичко беше така... В диското ходех всеки вторник и всеки петък. Понякога беше скучно, понякога забавно. Но това беше съвсем друго. Неповторимо. Нещо, което не може да се случи пак. Затова си я казах истинското име. При това намирах Карола за много по-представително име. Даже се фуках с него пред някои учители. Но докато бяхме заедно, аз се наричах Еви. Да, след малко. И по-късно, когато се върнах към другите, които ми казваха Карола, бях много тъжна. Трябваше да си бъда вкъщи към 10 часа. Когато излязохме на улицата, беше топло, задушно. Внезапно започна да вали. Скрихме се под едно дърво, но листата му бяха толкова малки, че се измокрихме целите. Просто не знаехме на къде да тръгнем. Тогава ми хрумна за нашето мазе. Там още стояха пейките и навеса от градината. Беше приятно, топло. Ние си подредихме нещо като весела студентска стаечка в мазето. Използвахме едно платнище, с което загъвахме зелето през зимата. Изобщо стаечката беше пълна лудница. Говорихме си за какво ли не. Роналд винаги е бил гонен и притесняван от родителите си. Често си мислил дали някога ще има местенце, където да се скрива. С криеница не бива да се започва. Тогава човек винаги се движи като в тъмница. Ние не трябва да се крием. Слушай. Слушам. Иска младият орел спокойствие. Рея се над цъфнали дървета. Гледа сините води на езерата. Вярва. Вятърът купътен мой. Ах, да е леко. Ах, да е леко. Кой е стигнал слънцето далечно? Роналд! Мазето беше много тъмно. Когато се събудих, в първия момент не разбрах къде съм и какво се беше случило. Роналд беше ме прегърнал силно. Помислих, че той ме е държал така цялата нощ. Той също вече беше буден. Не ми се ставаше. Но бяхме гладни. Аз исках да се измъкнем през задния двор и да идем да закусим някъде.
Така нямаше да ни види никой. Беше точно 7. Но Роналд още не ме пускаше от прегръдката си. Тогава аз реших да проговоря. Попитах го там, в онова училище, как закусват. 4 момчета на една маса. Нищо особено това е. Той не разбра защо зададох този въпрос. Попитах, за да му поръчам нещо хубаво за ядене, за това. Тогава той много се зарадва. Мед, мармалад, чай, половин хляб и задължителното масло. Помислих си, аз ще му поръчам хубаво сирене, хлебчета, сок от портокали. Сокът от портокали щеше да го накара да се чувства като на закуска в Интерхотел. Не съвсем, но все пак. За това си говорихме. За нищо друго. Внезапно в мазето нахлу светлина от фенерче. Аз много се изплаших. Изплаших се до смърт. А Роналд направи глупост. Чудовища мръсни! Развиках се. А Роналд скочи и закри входа на стаичката ни с тялото си. Тогава видях, че някакви пристъпват към нас. Можах да им видя само краката. Бяха най-малко 4. И някой извика. Някой просъска през зъби. Излезте навън, свини мръсни! Никога няма да забравя тази сутрин. Беше нещо ужасно. Цяла нощ не бях мигнала. Досега никога не бе се случвало Еви да ни се прибере вкъщи. Естествено, тя беше вече на 16 години и това можеше да се очаква. И все пак за мен беше много страшно. Тогава дойде нашият съсед и каза: ако търсите дъщеря си, тя лежи долу в мазето. Какво може да си помислите, ако чуете такова нещо? Аз реших, че тя е мъртва или тежко ранена. Не знам нито как, нито по какъв начин полетях към мазето. Струва ми се, че бях по пенюари, без чорапи. Долу вече стояха 2 мъже, познати на съседа ни. Той ги беше повикал на помощ. Мъжете се бяха нежили, това можеше да се види. Те стояха пред преградката в мазето ни, а моята дъщеря с младежа стояха зад тях. Тя беше жива. Жива! Толкова се зарадвах и казах: трябва да оставите децата на мира. Но мъжете сякаш не ме чуха. Знам само, че цялото ми тяло трепереше. Дъщеря ми също трепереше. Младежът направи така, като че ли нищо не се е случило. Прегърна Еви през раменете и тръгна с нея да излязат от мазето. Когато вече бяха вън, един от мъжете се приближи до момчето и започна да му крещи в лицето. Да. Бил извършил свинщина и само той, честният гражданин, му попречил да я продължи. При това той, раздюзданият младеж, не бил от нашата къща. Тогава вторият мъж го хвана за ризата и го задърпа насам натам. Младежът се опита да се отскубне, но нашият съсед му прегради пътя и го удари по лицето. И така започна сбиването. Момчето не искаше да се бие. То извика Еви, след като се освободи от всички. Тя изтича към него и избягаха на някъде. Да. Добре, че не успях да го задържа. Да, много добре става. Иначе с един крак бях в затвора. Да. Такава ярост ме бе обзела, че не можех
Не можех да гарантирам за себе си. Най-после трябва да се сложи край. Кой в края на краищата ще покаже на тези хлапаци границата на допустимото, а? Питам, кой? Ако това беше моят собствен син, никога повече не бих го пуснал вкъщи. Щях да скъсам всички връзки помежду ни. По-рано бях домоуправител на къщата, но после предадох властта. И какво стана? Не кажете ми, настъпи ли мир и тишина, ред, а? Война. Война, казвам аз, война! Един момент. Продължавайте. Не мога да си отварям вече прозорците заради шума, който вдигат някакви си мотопеди и мотоциклети. След обед от 4 часа улицата е срещана 1000 дяволи. 1000 дяволи. Вечер купче на съседи си седят на двора, пият бира, бърборят глупости и им е безразлично кой чупи понякога бутилките в оградата. Тук в къщата... тук в къщата има някои келеши, които когато родителите им отидат в неделя на вилата, сядат на балконите и стрелят с въздушните си пушки по двете ми скъпи лисичета. А как се отглеждат, знаете ли? Нищо не можете да ми отговорите, нали? Не, моля ви, оставете. Има и още нещо. По оня ден, когато исках да си отворя моето мазе, се оказа, че катинарът ме изсапан с дебел слой вакса. Когато взех катинара в ръцете си и го огледах, Богу, разтреперах се от тях. Само да го пипна, мислех си. Само да го пипна. Ще го просна мъртъв тук, на това място. Но за съжаление, кой влиза в капана така лесно? Да. Хлапакът, за който става дума, видях тук. Тук за пръв път, но ако той мине още веднъж насам, много моля. Все още не съм толкова стар. Арогантното му лице съм запомнил добре. Не мога да кажа, че той има арогантно лице. По-скоро изглеждаше мрачен. А тя плачеше тихо. Двамата дойдоха точно в 9 часа. Току-що бяхме отворили пивницата. Сутринта беше приятна. Търговците от съседния пазар закусваха при нас. Почти всички се познаваха и си подхвърляха разни шегички. Така че в този хубав майски ден препечените суджучета им изглеждаха още по-вкусни. Пък и ние, не да се хваля, ги обслужвахме винаги добре. Още като зърнах двамата младоци си казах, тия не са идвали никога при нас. Беше ми ясно, някаква ученическа любов. И сигурно той иска да се сбогува с нея и да й каже някоя утешителна дума насаме. Като келнер с опит, аз им направих една изненада. Пуснах 20 фенига в автомата и веднага прозвуча оная серенада. Любовта идва, любовта си отива. Кой може нещо да спре? Колко пъти бях чувал тая мелодия на кино. Тя беше от филма Берлин Александерплац със самия Хайнрих Георг. Чудесия.
После. Двамата се спогледаха. Очите им се развеселиха. Казах си, всичко е наред. Не стояха дълго. Направих им сметката, но когато той потърси парите си, не ги намери. Очите на момичето станаха такива. Той също се разтревожи. Имам още 100 марки в книжката си. Добре, казах му. Като изтеглиш, ела. И изобщо всичко беше наред. В това време тя само повтаряше: Те сигурно са паднали в мазето. Сигурно са паднали в мазето. Кой знае откъде бяха дошли? Ах, отива си хубавия ден. Кой хвърли камък, когато слънцето стоеше най-високо? Кой ме удари? Заболяме. Крилото ми пречупи камъка. Не трябваше това да бъде края. Роналд не ми каза нищо повече. Помислих си, че ми е сърдит, защото не исках да се върна самичка в мазето. Но аз се страхувах. И той не искаше да отиде, защото мислеше, че съседа ще вдигне отново скандал. Вървях и си мислих, че тече втория ден от неговата отпуска, че нямаме пари, че не сме платили сметката в пивницата. Не, наистина нямаше смисъл да се връщаме в нашата къща. Съседа беше в отпуска от 1 седмица и непрекъснато обикаляше из двора и мазето. Зяпаше, оглеждаше всичко. Нямаше как да се промъкне. Може би парите не се бяха изтърсили в мазето. Изброих на Роналд няколко души, от които можехме да вземем пари назаем. Но той не искаше и да чуе. Успокойте се. Заповядайте. Тогава сме за никъде, помислих си аз. Точно в този момент той се погледна часовник. Още има време да хванем влака за Рошто. Заминаваме при Силвио, защото моментът е критичен, а при такива случаи трябва да се действа с 100% сигурност. Лето спори в силен изпъл. Имаше сила още да бъде орел. Лети нататък, ще бъдеш от брат спасен. Не е завършил твоя прекрасен Роналд. Някой ми извика. И аз разбрах със сърцето си кой е. Само Роналд можеше така да се радва. Като паднал от небето, той стоеше на ливадата. Даже в първия момент помислих, че имам халюцинация. Разревах се от радост, защото той ми беше най-добрият приятел. След като напуснах възпитателното училище, 6 месеца бях кравар тук в стопанството. Роналд и приятелката му бяха доста повървели, докато ме открият на полето. Преди обед бяха тръгнали от Берлина, едва при вечер бяха при мене. Един приятел от старите дни. Бях истински щастлив.
верното приятелство остава за цял живот. Той не знаеш как започва с дума, с радост, с тъга. Мнозина опитват простите номера, пиене, дами, цигари, сделки, но не е това. Началото на истинското приятелство е незнайна история. Едно от най-хубавите неща, които преживяхме с Роналд, беше последната Коледа. Роналд не си замина за дома и ние празнувахме заедно. Наскоро след това ме освободиха от Висмар. Поляхме случая с 3 бутилки шампанско и аз си тръгнах. На раздяла си обещахме, който може пръв да иде при другия. И той наистина дойде. Дойде? Моите помощници адски се зарадваха, когато те двамата цъфнаха на ливадата. Момичето се наричаше Еви и изглеждаше като едно питомно зайче с безброй сребърни украшения в косите. Или те ми се стори, или тъй беше. Не мога да твърдя, но то сякаш имаше над очите си 2 звезди, по шията си сребърни гирлянти, а по ръцете и пръстите си много сърца и слънца. Не знам, но тя изглеждаше като царица на нашата зелена ливада. И той също. Истински цар. Помощниците ми се разтичаха да донесат това-онова за ядене, нещо, което рядко правеха. След като настанихме кравите, се заехме с готвенето. На следващата сутрин решихме да отидем с 2 мотоциклета до Бад Доберан, да изтеглим парите, които бяха нужни на Роналд. Вечерта беше пълна с песни на щурци. Палихме огън. Имаше музика. Даже си потанцувахме с единствената дама на ливадата. Нямате си представа каква хубава вечер беше. На сутринта тръгнахме за Доберан. Тъй като аз познавах пътя, тръгнах първи, те след мен, двамата на другия мотор. Когато отидох да тегля парите от касата, той остана с Еви на другия тротоар. Погледна го от разстояние и изглеждаше съвсем друг. Помислих си, вече е истински мъж. Това беше. Еви трябваше да вземе парите и да плати в Берлин сметката на келнера и разноските около погребението. Течеше 3-тия ден от отпуската на Роналд. Да иде до Берлин и да се върне, нямаше да успее. Затова той щеше да се върне с моя мотоциклет до Висмар, а аз другия до Копелан. Роналд беше доволен, че всичко е уредено. Сбогувахме се набързо. Аз трябваше да се връщам, пък и в неделя щяхме да се видим. Тъй се говорихме, щях да отида при него в Висмар и да взема мотора си. Еви, Роналд тръгнаха към гарата и Заповядайте. Благодаря. На гарата стигнахме много рано.
Моя влак тръгваше чак в 2 часа. Притеснявах се ужасно, че Роналд трябва да чака дълго. Пък и толкова тъжно и горчиво смешно да се разделиш. Роналд стоя във влака до последната минута. Железничаря хлопна вратата на вагона буквално миг след като той скочи на перона. Докато чакахме влака, той ме помоли да обясня на родителите си всичко по най-спокоен начин. И ако те въпреки това мърморят, нека да знаят, че ние ще се оженим в първия възможен ден. Кога Роналд е тръгнал на път, не знам. Знам, че моя влак потегли пръв. Загубено ли е нещо от радостния ден? Не е загубено, защото той е в мен. Не е загубен даже миг е. В радостния ден ще търсим до обичта най-горестния вик. Радиотеатърът представи 9 показания за Роналд, който искаше да погребе своята баба. Радиопиеса от Ирина Либман. Превод Димитър Димитров. В ролята на Роналд Михаил Петров. В ролята на Еви Анета Сотирова. Участваха още заслужилите артисти Луна Давидова и Юрий Яковлев и артистите Домна Ганева, Лидия Вълкова, Ириней Константинов, Сотир Майноловски, Петър Димов, Иван Бодуров, Стефан Цонков, Георги Жеков и Александър Притоп. Редактор Мария Громова. Стереозапис. Звукоинженер Таня Павлова. Звукорежисьор Майя Стоянова.